Ще ви покажем как се работи с приложението Майки Watch. Всеки път, в който отворите апликацията, автоматично се зарежда първият екран. Активното меню се отсветява в червено. Това е менюто, което показва точното местоположение на вашето дете. В горната част на картата можете да видите черно поле, в което е изписан час. Това е часът, в който последна обновена информацията за местоположението на детето ви. Тя се обновява автоматично на всеки две минути. В ляво от часа има бутон, който ако натиснете, ще можете вие да актуализирате тази информация за местоположението на детето ви. А, виждате – обнови се. В долната част на картата има 4 панелчета, които дават на потребителя различна информация. В горните две поленца виждате изписани GPS и GPS сигнал. Майки може да бъде локализиран съответно по тези два начина. В момента активен е GPS сигнала. Той показва района, в който се намира вашето дете спрямо най-близката клетка на мобилния оператор. Това иллюстрира и оранжевият кръг на картата. В мига, в който детето ви вече е на открито и GPS сигналът се активира, вече няма да пише нов no GPS сигнал в това поле, а ще бъде отбелязан броя на сателитите, с които майки е свързан в момента. Максималният брой е 12 сателита, като точността, с която се показва локацията на вашето дете е до 10 метра. В третото поле виждате батерията на часовника майки към момента 80% и в четвъртото скоростта, с която се движи детето ви. Под тези 4 панела има зелена слушалка, с която можете да се обадите на майки. И оранжева слушалка, която когато натиснете имате възможността да попълните номер, на който майки да се обади. Също така в това меню ще видите, когато детето ви свали часовника си ще се появи иконка на екрана след свалянето на часовника. Тя се появява в горния десен ъгъл на картата и ще получите нотификация, часовникът е махнат. Когато часовникът отново е на ръката, ще получите нотификация и иконката ще изчезне. Това е информацията, която получавате от първия екран на приложението Watch».